Този филм няма любов. Никой вече не вярва в любовта. Хората искат да има акшън. Готини мадами, коли. Ние с вас продаваме мечти. Затова на мен ми трябва добро финансиране. Трябват ми повече пари. В замяна на това, аз ще направя за вас мастерпис. Трябва да инвестирате в точната история. А аз... Зарязвам ученето и веднага казвам да. Как така? Така. Искам нов живот. Искам червени рози. Искам пръстени с диаманти. Дай ми майонез. Искам перли и шампанско. Мила, това е абсолютно... Извратено. Жената е луда. Ако още един път ми кажеш, че ме обича, ще я трошу забита. Опоставя си мисли за гейши. Какво да живееш с гейш? Спиш на жената? Чайна церемония? Не е така. Гейшата има красиво око. Просто това прави секс винаги, когато поискаш. Важното е да мълчи. Как да стане, като не го обичам? Да, как? Дай му малко нежност, малко внимание. Обичай го по твой начин. Ами да. Да, но само, че аз съм жертвата тук. Питам как да стане, когато не го обичам. Е, да. Мила, за огъня на любовта са нужни две сърца. Ами да. Да, само че за моето се плаща. Е, това е. И това става. Абсолютна психиатрия. Заобиколена съм от малоумници и психопати. Трябва да се махна от тук по най-бързият начин. Няма какво да му мислим. Бързо, ако не мислим детайлите, изобщо няма смисъл да започваме. Не е така, като сме заедно, като сме едини, ще стане и всичко ще бъде наред. Детайли, метайли, едини. Седим два месеца и само плямпаме. Вместо да действаме, мрън. Да. Плямпаме и мислим. Защото това не ти е като да пиеш като чини. Спотихо бе, мърлё! Не бе, аз нямам проблеми с него. Пускам телевизор и забравям, че имам дете вкъщи да снимам. Искам капучино. Аз за това съм тук. Да свиква от малко шума. Влакни не. А на порното е като хипнотизира. Ей! Я ли какво направи сега? Еба си майката. Е, сега вече се еба майката. За какво говорихме? За обира. Цигарите. Те затова и жените много не ме харесват. Може би не е само заради цигарите. Аз нека първо да откажа цигарите, пък после може да понамаля и чеса. Що не пробваш с паста за зъби? Всички го правят и изобщо не боли. Сега нещо намеци ли правим? О, човече, изобщо нищо не намеквам. Ако става, бе? Още не ме познае, вече ме съветва какво да правя с парите си. Тук никой никого не познава. И точно това е смисълът на терапията. Да се откъснем от познатото, за да не се подаваме на вредно влияние. Така че, господине, приемете агресията като следствие от никотинов глад, а не като лично отношение. Време е да ви чуем. Представете се с няколко думи пред останалите и споделете, говорете за вашите проблеми. Проблеми? Аз нямам проблеми. Аз съм си супер. Просто имам усещането, че не получавам достатъчно.
Няма ли да останеш? Не. Що? Прекаляваш? С грубите играчки какво? Много пушиш. Затова реших, че когато ги спра, проблемът с мъжете ще изчезне. Да, проблема с цигарите ще го решим, но всяко нещо по реда си. Да. А, извинявайте, отоплението ви дали работи, защото ми е малко студено? Извинявайте. Добре, по темата. Предпочитам да не говоря за семейството си. Иначе мразя цигарите от дете. Даже всъщност в училище... Съм сама, пък аз ужасно мразя самотата. Пропуших, за да се спася от нея. Обаче, колкото повече пуша, толкова по-сама оставам. Все едно пушенето и самотата вървят ръка на ръка. Сега сте тук, нали? Да. Това означава край на самотата. Да. Господине, вие? Аз нямам какво да обяснявам. Плащам ви да спрат цигарите. Така е, но... Но все пак и вие трябва да положите някакво усилие, нали? Какво? Усилие? Аз за първи път чувам, че трябва да полагаме усилие. Е, той път наистина ме изнервя и аз уям да пуша. Искаш ли ти кажа нещо? Да. Няма да се върна никога повече. Айде, чао. Не всеки успява да си пребори. Важното е да не се отчаивате. И да знаете, че можете да го вярвате. Нали? Вие? Аз. Не спирайте, говорете. Аз трудно дишам. И ще не знам как да го кажа. Веднъж почти имах семейство. Вкусно ли? Разбира се. Що за въпрос? Искам да знам. Всичко е наред. Яш? Не всичко. Моля ти се, не започвай, пак ще развалиш вечерта, моля те. Искам дете. Е, почна се, почна се! Ти се не вижда. Искам дете. Рано ти още за дете. Искам дете. Заврява се в тая кухня. По цял ден миеш, переш, чистиш, готвиш.
Нервите ти са опънати до крайен предел. Едно дете ще те разклати много повече. Да знаеш. Ще... Ето сега и аз съм разстроен. Излизам навън. Искам да взема малко чист въздух. Искам като се върна всичко тук да е наред. Ясно ли? Искам дете. Да не вземеш да направиш някоя глупост пак. Искам дете. Аз искам да... Ям! Направих си нервите. Сега ще ми направиш ли дете? Никога няма да се разведа заради тебе. Е нормално същество такова. Ти си най-голямата грешка в живота, но да знаеш. Ще ти открия една тайна. Винаги съм знал, че си ненормална и не мога да разбера урод като тебе как си мисли, че изобщо трябва да се размножава. Посилете пожариката. Той спасявате тая. Той не е оттекната. И си мисля, че ако успея да спра цигарите, ще започна да дишам по-нормално. Мисля, че мога да бъда добра майка. Трябва да се научим да изпитваме удоволствие от нашия личен избор. И да не съдите другите хора за техния личен избор. Тогава всички ще могат да дишат нормално. Вие сте написали, че вашия баща ви е научил да си биете. Ами? На бек си сметнала ти на... Ей! Ти не че пит възможна! Когато сте пораснал, е започнал да ви обучава професионално. Пропушили сте, когато е започнал да обучава и майка ви. Горе-долу по това време сте спрели да говорите. Възможно ли да имате проблеми с говорния апарат? Слухове? Просто отказвате да говорите. Цигарите не са вашият основен проблем. Вашият проблем сте самите вие. Спомнете си детските мечти. Върнете се към детството. Детството е по-лесно да мечтаеш. Открийте мечтите си, назовете ги, говорете за тях. Ами нали си плащам, защо трябва да мисля? Намерете ми вие някоя мечта. Аз не мога да дишам, той за мечти ми говори. Какви мечти? Аз искам промяна. Аз нямам мечта. Значи пак ще се пропуша. Вашата мечта е вътре във вас самата. Просто трябва да я откриете и да я пуснете да излезе. Не, аз нямам мечта. Със сигурност ще пропуша пак. Аз трябва да си намеря мечта. Искам да обера банка. Ето това е пример за мечта. Това? Това? Това не е мечта. Това е някаква страшна глупост. Не можем да квалифицираме мечтите като добри или лоши. Качеството им зависи от нашите родители и от детството ни. Можем да го направим заедно.
Ако имаш пари, контролираш не само своя, ами и живота на останалите. Ще ни вкарат в затвора. На тебе и без това не ти се живее, по всяко време можеш да се самоубиеш. Но ако ни се получи... Ако искате да постигнете мечтите си, трябва да се научите да се сработвате с хората. И никога да не подценявате факта, че трябва да се забавлявате. Направо се изложихте с тая терапия. Следва една много важна част за правилния път и как той влияе на кармата. Но времето ни изтече. Пожелавам ви приятна вечер и не забравяйте да си платите таксата. Mm-hmm. Абе, защо всички не вземете... Аз имам идея за банк. От 2 месеца слушам, че трябва да се обмисли и никой нищо. А как си пършваш капучино в множеството число? 4 капучино... Много ясно. Капучина. 4 капучинота. Капучинота. Абе, какви сте глупости? Капучиното не е глупост. Капучиното е като добро и зло, ад и рай. Кафе и мляко смесени в идеални пропорции. Капучина. Капучинчита. Ето, виждаш ли? Дори за едно просто капучино детайлите са важни. Трябва да знаеш какво е млякото, от каква крава е, кафето, кой го е брал. Но това са някакви страшни глупости. Капучини. Капучиното не е глупост. Капучиното е като добрия обир. Трябва ти добра рецепта. Стига вече с тези рецепти, капучинота... Капучинца. Трябва да се действам. Капучинца. Лъкни. Пречеш ми да мисля. Да, виждам. За кафета и за крави. Добре, айде ти кажи. Ми да, ти кажи като... Е, защо всеки път аз? Нека веднъж тя да каже. В главата ми е филма за перфектния банков обир. Перфектния значи всичко до най-малките детайли. Инвестирайте в мен и ще спечелите. Обещавам ви. Аз съм професионалист. Абе, ей, пичове. Не е нужно да ме мъкнете някъде на майната си, за да видите, че нямам 2 кинта в джоба. Не, няма да ви давам наклон, вие си знаете, ма няма да мога да си платите и бензина. А, филма е друг, значи, така ли? Откуп. Еми, дама, нацелихте най-неподходящия човек. Някой няма ли да пита защо? И защото съм сам, бе. Нямам живи приятели. Нямам роднини, нямам никой. Сам съм. Изкуството изисква жертви. Имам само куче. Киркегор. Абе, вие да не сте педали. И сега какво? Нищо. Чакаме. Какво чакаме? Чакаме да разбереш какво чакаме. Стива... Добре, за какво го довлякохме сега тоя? Съдбата ни даде знак. Кога? Не обръщай внимание, кажи си за съдбата. Тоя има информация и идеи. Каза само, че му трябвали заинтересовани. Беше пуснало бяло. Заинтересованите са на лице. Той дали ще се навие? Еми, ще го навие. Всеки си има слабо място. Да, обаче той каза, че няма роднини. Да. Тогава къде ще му търсим слабото място? Чувала съм за едни точки по тялото, но не съм много сигурна къде са. Точки? Да се обадим на някой китаец. Аз познавам един, но той май беше индиец. Не, имам едни приятели, които скоро излязоха от затвора. Те със сигурност знаят как да го натисна, за да проговори. Не е ли малко грубо? Да му кажем, че имаме добра и лоша страна. Той да прецени коя иска да види. И? Да прецени. Защо просто не му дадем част от парите?
40%. И стискам ръцете. Нощ. Екип 1 се спуска по фасадата на стъклената сграда до 8-я етаж. Там се намира оптичния кабел. Екип 2 през това време пристига с хеликоптера и каца върху хеликоптерната площадка. Хеликоптери, ти нормален ли си? Това ирония ли беше? Абе, приятел. Тая фантазмагория. Дори за филм не става, ти се опитваш да ни я пробуташ като план за обир. Момичета, няма надежда. Оставете го поне да си довърши. Да довърша? Аз свърших. Защо така грубо? Виж, моля ти се. На нас не трябва нещо по-простичко. Добре, можем да направим някои корекции. Корекции? Абе, човек, това е... Не, това са страшни глупости. Добре, хеликоптерите падат. Сателитната връзка пада. Инфрачервените лъчи отпадат. Тунелите отпадат. И то не остана нищо. Ти си някакъв пълен провал. За какво го довлякохме то? Слушай, малката, вие не ме довлякохте, а ме отвлякохте. А ти май много се застоя. Направите го. Няма ли да направиш нещо? Какво го направя? Не виждаш ли, че за нищо не става? Да, ме беше единствено, с което разполагаме. Еми, значи разполагаме с нищо. Какво правиш? Почивам се. Не се излагай. Чудно ми е тук. Защо? Чудно, пълно с хлебарки. Не ми пречите. Не се сърди, де. Момичета са малко странни, обаче са добри. Добри в какво? Отвличанията, побоя, малтретирането, в какво? Какво правиш, сина? Почивам се. Кво искаш от мен? Да се върнеш. Защо? Защото е важно и... Трябваше да се самоубия. За какво? Стоя тук и ви слушам глупостите. Аз ви казах да действам, вие само мрън-мрън. Сега както ви щупи, така да си го почистиш. Ей сега. Оле? Чува се откъде да започна. Където и да започнеш, все тая. Чувствам се адски мизерно. Я се усмихни. Абе, ти... Дай да те прегърна. Абе, ти нормална ли си? Да. Нещо. Слушай, не исках да те обидя. Дойде ми в повече. Отивам да си купя нещо за хапване и се прибирам. А на вас успех. Успех. Очаквах повече.
Няма смисъл. Просто трябва да скоча от някъде и да се приключи с тази драма. Ще чакам другото прераждане. Стига, мрънка! Обаче, преди да скоча, първо ще припуча с теб. А следващата чаша ще я щупя в главата. А, да, така. Това е моят апартамент. Второ, край на пазарлъците. Ясно? И трето, аз поставям обира, вие го извършвате и после делим парите. Ясно? Разбрах какво не ви харесва на сценария. Много е американски. На вас ви трябва нещо по-простичко. Петима човека в една стая. Окей, имате го. Европейско кино. Правим го. Само трябва да намерите петия. Супер. То стана баси на валицата. Забрави. Не подлежи на коментар. Планът ми е разработен за петима, иначе няма да сработи. Трябва ми някой интелигентен, който да работи с детайлите. Какво? Казвам ви, без Пети няма да стане, окей? Е, даде. Абсурд. Аз съм само режисьор, вие сте изпълнители. Имам страхотна идея. Какво ще кажеш ти да си Пети? Като я слушам тази, трябва да търсим още двама. Защо идеята ми той за Пети не е лош? Виж, или го правим заедно, или забравяш за нас, парите и филмите си. Абсурд. Я да излезем навън. Подишаме малко чист въздух. Мисля, че ще ни трябва кола. Ама крадена. И фалшиви документи. Може би и оръжие, не знам. Ехо, режисьорчето, какво правим? Разпределям ви задачите и действаме. Какво правим? Това правим. Така. А на кой какво се пада? Ти. Но аз не мога да крада. Ще се научиш? Нали искаш да изпиташ тръпката? Добре, аз ще намеря оръжие. Обаче защо с това? То само мълчи. Това не е мой проблем. Оправите се. Ти ще намериш чертежите на банката. Окей. Защо вчера не си разгубиха колите? Какъв е този сепаратор? Гледай тук какво е всичко. Каква е тази гъба? Добър ден. Какво?
Извинете, казаха ми, че евентуално може да ми помогнете да ми обясните как да открадна кола. Не се занимаваме ние с такива неща. Тръгвай! Ще си платя. Чакай, чакай! Къде отиваш? Имаме ни познати на техни роднини. Те знаят как стават някои работи. Ела малко по-късно. Кога? След 15, след 2 часа. Много ви, много, много благодаря. Къде отиваме? Е, няма ли да ми кажеш? Върви ти. Окей, стой си тук да се мълчиш. Дърсти японец. Окей? Значи, момчето ходи при тия наши познати и те са му показали това, онова, обаче ще струва пари. Колко? 100 лева. Добре. На въпрос? И не е ли много? Много, ама им ги е дал. Добре. В евро. Е, айде. Давай, давай, давай. Шпионка. Е, момче. Колата е като човек. Намира слабото място, и влизаш. Мечтая да намеря кола, която като ме види, сама да се отвори. И само заключвам. Важни са вибрациите, които ги излъчваме. Много хубаво са му обяснили как става. Ма и той добре освоил. Е, пак ли аз да хвам? Да, тя е само да. Nè, bam bam. Chúng tôi không biết là cái bam bam. Cái là cái gì. Японец это где? Không biết. Японец. Không biết. Он добрый тихо. Но сам японец.
Взех адреса на руснаците и им разбрах схемата. Китайците произвеждат, руснаците продават, арабите купуват. Или беше обратно? Значи, тук е на камера. Обаче, там, ако има, се не играем жестоко. До къде стигнеш? Ти търси. А къде ми скара? Какво правиш тук? Ти помогна. Не помогна. Аз се погледна. А те кой ще помогна? Аз ще има, че ми пречеш да мисля. Колко камери казахме, че има? Три. Три. Абе, тия цял ден не са се прибирали. Взем да го отложим за утре, а? Нещото... Там има камера. Жестоко ще се не играем. Никол. Знаеш. Няма нужда да ми благодариш. О, това е. Влизаме в банката точно в 16.31. 14 минути преди банката да спре да работи с клиенти. Ще имаме микропредаватели и ще бъдем маскирани. Как точно, още не знам. Трима влизат в банката, другите двама чакат сигнал. Така. Първо, една от вас припада. Това се улавя от секюрити камерата. Гардовете излизат. Поемаме контрол над секюрити офиса. Едната остава, а другите две... Много е важно да внимавате някой да не натисне паник бутона. А другата група... Трезорът е изолиран на последното ниво и достъп до него има само управителя на банката. Ако всичко върви по план, ще си тръгнем богати. Не е зле? Не. Не, никак не е зле. Не, никак не е зле. Знам как ще сте облечени. Не искам да се облечам като фолпевица. Искам да се направя обир като нормален човек, а не като някакво чучело. Тя да се дегизира. Тя не може да се бие. Ще се научи. Виж сега. Това не си ти. Това е твоя образ. Как да ти го обясня по-просто? Не ми го обяснявай, няма да стане. Ужас. Аматьори. Ти, ако се появиш такава банката, те ще ни хванат на вратата. Да, ако сега се съглася с тебе, утре ще ме качиш на топчета. Не обръщай внимание. Тя е малко по-емоционална.
Какво ти става? Искаш да провалиш всичко заради една перука. Добре, всички слагат перуки. Без пазарлъци. Ако ще припада. Давай. Момент. Добре, поне опитам. Ти. Ти. Добре, ти не. Да не си е глътнала език? Не знам. Е, много си глупава да знаеш. А, за кой Оскар? Ти нормална ли си? Е, получавам ли ролята? Не, никой не е получавал. Защо? Приигравате. И то за това вече няма четири актьори. Ще трябва да припадам аз. Сигара? Не пуша. Нали си режисьор? Остана само оръжието. Ей, сука, давай потанцевать! Ей, бля, как по духи мы снимат! Ей, сука, смотри мой пистолет! Ей, бля, как оружие по духи мне! Ей, сука, давай потанцевать. Ей, бля, как по духи мы снимат. Ей, сука, смотри мой пистолет. Ей, бля, как оружие по духи мне. Смотри, смотри. Усатый, бля. Да ты говоришь. Смотри, усатый, да, мес. Коли. Сейчас могли бы быть в Аляске. Она американцев, не наш. Все из этой тупой стервой, Екатериной. Нам надо было взять ее обратно. Кого? Екатерину? Нет, Аляску. Все женщины, стервы. Да. Екатерина! И Аляска, бля! Так точно. Офигеть, блин! Мужики, мы чё, вас больше не устраиваем? Шалав пригласили, да? Что за ещё шалав? Неблагодарный.
Твари! Ну, посмотрим. Бери в рот, дурак, вашу мать, все пошли вы нахуй. Вашу мать, блядь, сволочь, неблагодарная. Вы не шоколадный. Ты куда? Ой. Переговорим с мужиками. А искам да се ходя вкъщи. Извинете, секундочку. Влизаш вътре и преговараш. Аз не говоря руски. Кажем денги-менги, бум-бум и ще се разберете, айде. Айде. Здравствуйте. Здравствуйте, господа. Я и эта женщина, мы хотим купить пистолетами. А зачем на четыре курви и один... И один... А зачем на пять курви оружие нужно? За какво на пять курви оружие нужно? Да, това го разбрах още първия път. Снимаме филм. Ети артисти будут снимать фильм. Оружие нужно. И чем им оружие в порнухе? За какво вам оружие в порнофильм? Такова историята. Ну и суть этой истории. Каквая историята? Или... Бери в рот. Не мога да ви разкажа сценария, е конфиденциален. А ти знаеш кто я? Ти знаеш кто? Кой? Той? Главное, чтоб ты знала, кто ты. Десять процентов и по руках. 10% от фильма. Окей. Да знаеш, че ти няма говори. Катали. Ти защо винаги мълчиш? Хайде първо утре да се случи. Много ми се иска да харесвам хората. Ама те никак не ми помагат. Разбираш ли ми? Как си? Ти трябва да се снимаш в киното. Много си хубаво. Здраво. Отпусни се малко, бе, човек. Е, не мога, ми спа за утре. Е, отпусни се, че ще чупи тая чаша в главата. И това алкохол? Знаеш ли, трябва да се снимаш в киното. Много си красива. Истина. Ай, остави ме. Пречи ми да мисля. Е. И донеси още едно. И в края на емисията няколко любопитни факта. Световни учени публикуваха статистика на най-безмислените факти на планетата. През целия си живот прасетата не могат да погледнат към небето. Колибри наред. Мечтата им се сбъдва веднъж в живота, когато ги обърнат, за да бъдат закланени.
През целия си живот човек изяжда случайно средно 70 насекоми. Хайде, време. Хайде ми повози. Малко заяжда обаче, като и хванеш цяката, няма проблем. До сега нищо и нямаш. Намери друга. Добре разбрах, цвета не ви харесва. Намеря друг. 92% от населението на света не може да докосне върха на лаките си с върха на езика. 100% от хората узнали този факт, в момента се опитват да го направят. Да. И кой е нормално ще трябва да го прави това? Съм изкарала пари за погребението. Не, колата този път и цвета ви хари. Айде, много е добре. Сигурно ли? Да, айде. Не се карайте, де. Тя не е виновна. Това е знак да не го правим. Сега е това почна. Айде, ако обичаш. Не се карайте сега за дреболи. Ама това го няма и в най-тъпите комедии. Стига. Да ти откраднат колата под носа. С кой кълъл я оставя отключена? Дали си тръгнал на пикник? Така. Вдигаш се сладкото задниче и до 5 минути ти искам смола. Ако трябва, ще сгубиш. Ясно ли? Айде. И ако още някой чуя да мрънка, обличайте се. Кръмвам ви, окото ми не мигва. Лягай гад мръсна. Как е по-добре? Лягай гад или гад мръсна? Стреляш какво толкова? Нищо. Просто преди това дишаш, след това не. Губи се топлината. Задушавам се. Искаш ли да те прегърна? Не. Само карай по-бавно. Мини в насрещното и го заобиколи. В насрещното съм. На къде бързате, бе, хора? Ей, побърка се този народ. Свалих един индийски филм. И много плаках. Днешната любов хича няма. Абе, има я, ама не е истинска. Ако пропушихме, да. Ах, ще ги справим. Да. Ами, не знам, може вече да те открива. Много искам да ви гръмна. Не ми давайте повод. Мъртъхи!
Първо да ги спрем, после ще го мисля. Спирай гърчовете и влизай! Ама вие кога успяхте? Аз не можах да разбера. Спокой се. Не, защото аз припаднах и не можах да ви видя. Сядай и започвай! Да ви виждам ръцете! Акшън! Започва се. Екип едно. В салона има двама мъже и три жени. Един мъж чака отпред. Край. Ари, аз се разберем така. И аз чакам. И аз съм изнервен. И аз, представете си, имам оговорена среща. Скоро ръцете! Да ви виждам ръцете! Извинявайте, аз не знах, че бързате. Да няма проблем да минете преди мен. Ще ви изчакам колкото е необходимо. Не е проблем. А, не, моля ти се. Няма да се разнедваш точно сега. Моля да. Вие сте ми семейство. Ти бажда и майка нямаш ли? Имам. Но те нямат дъщеря. И хубава работа. Стига! Екип 2, чувате ли ме? Управителя върви към трезора. Елиминирайте охраната на входа. Край. Екип 1. Намалявам осветлението. Страните тях. Аз кой съм? Никой. Обикновен да накопатят. Те са големите риби с огромните усти, дето лапат и пият човешка кръв. Млъкни. Те са тези, които са ви докарали до това състояние. Да крадете. Ние с вас сме обикновени, нормални, честни хора. Те са мръсници, дето заслужават да ги умъртвите. Тихо! Мен за какво да ме умъртвявате? За това, че 15 години не мога си изплатя само лихвите по кредита, дето са ми издавали за някакъв пиклив апартамент в Обеля 2. Затова ли? С какво го заслужавам? Имам семейство, имам жена, вярно разведени сме. Млъкни, бе! Екип 2 вече е на позиция. Край. Вие не сте прави. Не заслужда. Аз ще мъкна. Обаче, вие много добре знаете, че... Ай, мъкни, де! Ох, нервно ми е. Нямай, не. Чисто е. Има двама в асансьора. Имате 5 секунди. Право съм, скъпо. Още един такъв ден и съм труп. Тайната е в правилното хранене. Ако се храниш рационално, продуктивността ти ще мине на едно качествено ново ниво. Миналата седмица се пробвах да подобря тонуса си с разтворими витамини. Не. Груба грешка. Трябва ти високопланински синьо-зелени водорасли. Мисля да си купя пътечка за бягане. Искаш ли паснем един джойн? Добър ли е? Екологично чист. Молен ли си? Щях да получа инфаркт. А нямам намерение да умирам по този начин. Предпочитам осъзнати акт на самоубийството. Ай, ставай! Ти отиди да заключиш вратата. Айде малко по-живо. Погледна ме. Не, мене погледна. Тишина! А, е тая по-яка. Не, другата по-яка. Добър ден. Много внимателно си вдигни ръцете. Точно така, браво. Виж как добре се разбираме. Сега много внимателно отвори вратата. Не може. И той каза, че не може. На нея това не й хареса. Виждаш какъв е резултатът. Системата не може, не аз. Програмиране е да се отвори след половин час. Жалко. Няма да можеш да го дочакаш. Съжалявам, нищо не мога да направя. Съжалявам. Тогава трябва да си използвам пистолет.
Вижте, ако не ми вярвате, попитайте някой. Как не се сетих? Дали да не се обадим в полицията да ги помолим да ни предупредят, когато вратата се отвори? Това ли предлагаш? Прав е. Моля? Вратата ще се отвори след 30 минути. И? Чакаме. Ти нормален ли си? Казах, чакаме. Добре. Чакаме. Моля те, кажи на четиримата да се изместят на тяхно ляво. Много лошо са се пласирали. Много лошо. Ти къде, бе? Е, какви са тия въпроси сега? Връщи се веднага обратно! Вижте какво? Може ли да не ми говорите с този тон, ако обичате? Аз просто имам нужда да отида до тоалетната, иначе ще се напикая пред тези хора тук. Шегувате се, нали? Клякай зад бюрото. Извратеняк. Тишина! Вижте, опитвам се да ви обясня едно много просто нещо. В момента имам много важна среща, на която трябва да присъствам. Млъкни! Окей. Но аз в момента имам ангажимент. Стига, какви чабай! Добре, вие ми изглеждате малко по-нормална. Ако може да ви дам мои координати, моя визитка, ако позволите. Аз не ви помня, дори в момента не ви виждам. Може да си запишете телефона ми. Вижте какво ще ви кажа. Никой не го интересува какво ще ни кажеш. Здравейте. Мен не. Казахте, че не харесва. Не, и мен, и мен. Предложа услугите. Можем да се споразумеем. Имам добро предложение. Очевидно, че не ми се слуша. Сделката е добра. Не си в положение да преговаряш. Мога да изпера парите. Не сте мислили за това, нали? Все пак, говорим за 7-цифрена сума. Ай, стреляй, бе! Ай, стреляй! Ай, стреляй, бе! Стреляй! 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 Ма какво нещо се напрегнахме, Майя? Ще застрелям тая. Ма защо наистина толкова крещите? В крайна сметка, като иска да си ходи, да си ходи. А ти нормална ли си? Е, какво, нали ще остави координати и адреси, ако нещо се обърка и я намираме и я гърмим? Първо тебе ще гръмна. Защо? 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 Момичета, много ви благодаря, че най-накрая се разбрахме. Аз знам къде е изхода. Много ви благодаря. Довиждане. Ти нормална ли си? Ще провалиш всичко. Поне сме заедно. В този труден за нас момент. Ако беше направил нещо, нямаше да сме в този труден момент. Какво можех да направя? Те бяха с пистолети. Нищо. Явно не мога да разчитам на теб. Хело! Тук се работи. Процентът, който искам за себе си, е минимален. Някои хора много обичат да говорят. Предлагам ви ценна услуга срещу минимално заплащане.
Ще ви кажа нещо под секрет. Парите са застраховани, така че каквото и да вземете, застрахователят ще го покрие. Това ще се остане нашата малка тайна. Срещу 40% можете да разчитате на мен денонощно. А що трябва да се говори, когато никой не те слуша? Всичко, което си говорим, се остава между нас. Няма свидетели, няма външни лица. Ако гръмна, дали ще продължава да говори? Приятно е да се работи с хора като вас. Вижте, само спокойно, всичко е наред. Ние много скоро ще приключим тук и всички ще можем да си отидем и всичко ще бъде наред. Само ние изненадат, защото вижте какви неща да случат. Може ли да се обади по телефона? Не. Туалетна? Не. Може ли да изпуша една цигара? Абсурд! Много ми се пишка. Ще стискаш. Няма да ходиш до туалетна, няма да говориш, няма да мислиш, разбрали? Много си интересна. Пак е с нерви. Не се намесих, защото можеше да пострадаш. Послушах разума, а не сърцето си. И сме живи. Стигна ли те видях? Толкова си ми прозрачен. Казах тишина! Така не мога да се работи. Всичко виждам. Не можем да се справим сами. Извинявай, не те разбрах. Не можем да се справим сами. Защо? Парите се оказаха повече, отколкото очаквахме. Преди някой да помогне. Няма кой, оправяйте се. Чакайте ме, качвам се. Имам супер важна среща с милионер. И вие тук не по червилото, бе! А така... Не са никой да не мърда. Хвали пистолета. Хвали пистолета, ти казвам. На земята! Бих застрелял всичките, да знаете. Така че не ми давайте повод. Ритни пистолета към мене. Ритни го. Ни го ще застрелям сестрата. Вие близначка ли сте? А? Близначка ли сте, питам? Не. Що си приличате толкова? Махни. Махни слушалката от ухото. Ти също. Махни слушалката от ухото, ще те застрелям. Микрофона имате? А? Не. Ти какво ме гледаш? Мукрил. Искаш да умреш ли, а? Не. Вие близнаци ли сте? Да. Какъв този цирк тука, бе? Отивай при сестра си веднага. Отивай при сестра си, ще те застрелям. Ще ме ползвате за заложник, а? Мамичката ви мръсна. Мене обикновения данъкоплатец. Искате да се играете игрички, така ли? Добре. Само че сега ще играете по моите правила. Вие как сте, мадам? Аз ли? Да. Малко в повече ми дойде и изобщо не знам дали ще се възстановя. Спокойно, ще се възстановите. Хайде малко по-живо, няма тук да спим. Стой! Стой на място! Стой на място! Хвали пистолета! Хвали пистолета, ти казвам! И ти също. Да ти виждам ръката. На земята пистолета, казах. Ти имаш ли пистолет? Не. Цайс, кажи, имаш ли пистолет? Не. Има ли други освен вас? Има ли други освен вас, бе? Не. Добре. Ритни пистолета към мене. Ритни пистолета към мене! Ти също. Кво има в саковете, а? Кво има в саковете? Кво има в саковете? Хвали в сака на сап. Добре. Добре. И ти хвали сак. И другия не се прави на интереса, ще се застрелям. Ей! Ти какво ме гледаш, бе? Ти, бе, каскет. Какво ме гледаш? Хвали сака насам. Ритни го насам, ще ти спукам очилата, ей! Ритни го насам, че стрелам очилата, бе. Айде сега всички да се наредите в редичка. Бързо! Всички в редичка! Всички в редичка, казах! Редичка! Айде ти! По-бързо, по-бързо да ви виждам всички. Мутрички, гнусни. Ще ме правите на идиот. С удоволствие ще ви умъртя всички на купей. Да, да не ти даваме повод. Какво? Какво каза? Ти подиграваш ли ми се? Не. Подиграваш ли ми се? Не. А ако те
Пострелям в окото? Кой ще се смее? Дупката в окото или аз? Кой? Кажи. Кажи, бе. Кой ще се смее? Те питам, бе! Ти къде? Не се бяхме разбрали, аз затръгвам. Какво си разбрала, бе? Връщай се веднага в редичката. Бързо. Връщай се обратно в редичката! Ще ме правите на идиот всички тука. Мами се, да ви мръсна. Я всички насам. Бързо. От тебе. Ти стой там. Ти стой там. Айде. Бързо, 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 бързо! Ти на много отворена ли се правиш през цялото време? Аз ли бе? Кога? Що аз? Ми пипи пълтото, че ми е много скъп. Не мачкай, бе! Знаеш, че имаш много красиво око. Сега вече мога ли да тръгвам? Какво направи, свиня мръсна? Липсват записите от охранителните камери. Вратата не е взривена, не е срязана, нищо. Сякаш някой е отворил и ги е пуснал дома си. Колева, министерството ни притиска. Искат имена, хора. Ако до месец не разкрием извършителя, медиите ще ни разкъсат. Може да е човек на банката. Работата е прекалено претисна. Слушай, Колева. От този случай трябва да изляза с почести. Искам да разкрием загадката. Не искам оправдания. Ако затъна аз, затъваш и ти. Еми, май това е всичко. Дайте да ви прегърна. Я стигам. Каква е тази мания с прегръдките? И така си мисля, че се запазва топлината между хората. Както и да е. Тази година феновете и критиката останаха заслепени от светата на червения килим. Традиционно филмовата фиеста се проведе в рамките на 5 дни, а излъчените заглави бяха над 40. За първи път на фестивалната селекция присъстваха имена от така наречен... Чиста работа, Коля. Добре организирана интервенция. Професионалисти. Винаги съм вярвал в потенциала на човечеството. На този път той е насочен в много грешна посока. Терористичен акт. Точно така, Коля. Много силно. Много силно. Терористите искат добро финансиране. Т.е. солидно. Винаги им е добре дошло. Въпрос. Виждаме ли следите им? Отговор? Не, защото... Точно така, Колева. Браво. Много силно. Много си хубава. Не виждаме следите им. Защо не виждаме следите им? Въпрос. Те виждате действат. Точно така. Браво, Колева. Умно момиче. Не. Не са терористи. Терористите обичат да остават следи след себе си. Затова не виждаме следите. Мафията действа по сходен начин. Браво. Много си умна. Много си хубава. Разбира се, пипалата на мафията. Прецизно, точно, чисто. За пари. А къде са парите? Ако всеки има дял... И аз това питам. Къде е нашия дял?
Хайде бе, Колева. Действай бе. Действай бе. Тазгодишната изненада на 16-тият фестивал за независимо кино дойде от един филм, заснет по крайно нестандартен начин, а именно чрез охранителни камери. Много интересен поглед, изключително интересна гледна точка. Виждаме, че режисьорът на филма се задава тук. Здравейте, здравейте. Как се чувствате? Здравейте. Благодаря, много съм развълнуван. Наистина не очаквах толкова добри резултати. Аз си давах сметка, че поемам голям риск и може би ще има последствия, но създаването на един изцяло нов формат в кино, това беше много важно за мен. Благодаря ви. Благодаря ви много. А знаете ли? Да, да. Трябва да се снимате в киното. О, благодаря. Благодаря ви. Сега продължаваме нататък, уважаеми зрители. Беше просто една идея. Нищо повече от обикновен цигарен дим. Когато нямаш нищо друго, става лесно да преследваш фантазии. Трябва ти само малко любов. Тогава се чувстваш добре и дишаш нормално. Останалото си е чист обир. За съжаление, изхъбихме толкова много енергия в грешна посока и си прецаках кармата. Стой на място! Човек, когато печели, не знае какво губи. Ръцете на тила. И обратното. Човек не може да избяга от съдбата си. Ай, може ти е странно, но аз си го обичам. Не ме мисли. Погрижи се за себе си. Стой на място! Ръцете на тила! Ръцете на тила. Чия беше идеята? Аз съм талантлив. Идеята е изцяло моя. Имам и други идеи. И освен вас петимата, имаше ли други замесени? Не. Всъщност, като се замисля, имам руски копродуценти. Как може да им хрумне да ограбят точно твоята банка? Наглеци. О, ало! Здрасти! Да! Знаю, да с нощ си да. Изключително беше, не? Да, слушам. Няма начин. Не. Тя няма мотив. Защото дъщеря ми има всичко, което човек може само да мечтае. Да. И нека се разберем повече по този въпрос, да не ме занимавате. Да. Студено ми е. Всичко свърши. И сега какво? Аз съм Стела. Сигурна ли сте? Да, напълно. И трите? Абсолютно. Имате ли нещо против да тръгвам, защото страшно много закъснявам. Много ви благодаря. Приятен ден ви желая. Тази малката виждате ли? Какво? Ай, тази малката беше с тях.
Липсвахте ми. Даже и ти. Липсваше ми като... като кучето, което никога не съм искала да имам, ама са ми го подарили за рождения ден. Моля? Такова... невъзпитано, мръхлево. Но като си стане твое и си го обичаш. Ела да те прегърне. Кучетата са верни приятели. Аз съм Диляна. Мир. Кой? Ирена. Има една притча за дядото, който иска да извади репата. Дърпал, дърпал. Тя не излиза. Аз я знам, да. Чакай, чакай. Аз не я знам. И? После извикал и бабата. Дърпали, дърпали. И накрая извалили репата. Тихо! След това извикали внучката. Извикали кучето. Извикали котката. Извикали мишката. Хванали се дружно, напънали се. Дърпали, дърпали, дърпали. И... скъсали кучето. Момичета, имам гениална идея за бягство от затвора. Мой уже, продуцент. Следующий фильм про Шалаву Екатерину. Ну да. Вибрациите, които ги излъчваме. Ру анимале, коста пакалота.